Не рейч. О, не. Просто микрофона е вкусен, аз съм го опърлял вчера. Тия мишоци, си го пишат, малко си изкъпахме на дъжда, аз пък не да валят. Добре, може и да не е бак час. Майко, пълен бот си. Пълен бот си. Аре сега. Духалки. И не мога да си едитна, бе, човек, смятай. Уаа, ти играта гадна. Аз направо тук пробия камбаната след малко. И после ми запали дупито. Слабия ми шок. То ме изгаврите, защото на нея ми лагва, аз ако не ми лагваше. И да съм на моята резолюция, ще да ги разсипя. Много ми лагва, брат, ще не го направя. Слабия ми шок. Дайман ти дигнаха, човек, аре стига се. Много ми лагва, брат, ще не го направя. Веся, зъбите. Давай. Аре, какво? Окей, как ми запали дупито. Много ги цъкам. Майко. Некът мама да ме спука от бой. Ей, направо ме провали играта. Ще иде, пак ще иде тос. Скочи от тук. Идва от сламка, бей човек. О, ес, come on, baby. О, ес. А, ти говори му само. Тихо, тихо, мокници, всичко те чува, бе, дебел. Абе, каква е тази детска песена? Охо! Ти между другото ти на колко години си? Съпичко. Вика мал, окей ти ма голям без да се бал. Вика че не поискал попал. Вика мал, окей ти ма голям без да се бал. Вика че не поискал попал. Ти го правиш на покрива, бе. Млади момко! Мама му. Брачи, поудия. Вея, ажеш се газа с Нивея. Оп! Радо го Момчета, изгавя. направо ме... Мирала, ти вместо да стоиш половин час като Данчо в колата, можеш да скочиш и да правиш нещо. Мъчик сега Оп, не тръгна. му да е снима. Съпичко. Тихо Не му е. да е. И бах ти кинефа. И бал, мама. Днеска не. Дай ба. Дай ба педала ти.